Ексклузивни кадри по BTV с мигранти, които минават оградата на българо-турската граница. От началото на годината там са задържани 1686 души. Това съобщиха от МВР. Групата от поне 20 млади мъже, които штурмуват оградата и се прехвърлят на наша територия с стълби. Видимо е, че никой от тях не се притеснява и не се оглежда за граничен патрул. Нито от турска, нито от българска страна. Мъжете чакат търпеливо на опашка, за да се качат на стълбата и да стъпят на българска земя. Видеото е заснето преди около десетина дни, твърдят нашите източници. Продължава ли трафикът в Бургаско и какво знаем за групата? Заснете край браздата. Ще научим сега от Десислава Генева с подробностите. Деси, здравей! Здравейте! Всъщност, почти нищо не знаем за групата, но нашият източник твърди, че това не е изолиран случай, че се случва постоянно. Виждаме на кадрите, че мъжете са много добре организирани, стълбите са метални, сглобяват се на място, минават спокойно през съоръжението и се радват. Не се крият, казват, че минават българската граница. Всъщност, това е източната граница на Европейския съюз. Те се радват, че влизат в Европейския съюз. Факт е, че през последните месеци са страшно много и делата, и наказаните, и задържаните. По данни на МВР, 110 000, над 110 000 случаи има на предотвратени на мигранти, които са предотвратени случаите, в които са се опитали да минат границата. Факт са и задържаните. При нас е председателя на районен съд Бургас Евгений Озунов. Как ще коментирате кадрите и какво престъпление виждате в тях? Нещото, което виждам, е штурм на границата, на държавната ни граница. Дали е престъпление, ще го установим на по-късен етап, но и дали конкретни лица са виновни за това. Но въпросът е много политически и призовавам и така подканвам останалите две власти да направим една широка дискусия незабавно, защото е меко казано стряскащо ситуацията, която се развива по границата. Трябва да вземем решение кога да се криминализира конкретно поведение, кои лица да носят тая отговорност и да подходим така, че да гарантираме максимално правата на гражданите и юридическите лица у нас. Казахте институциите. С кои институции искате да направите тази кръгла маса? С представителите на останалите две власти, които за съжаление все още не са достатъчно стабилни, но всички държавни органи, които са заинтересовани от това. Това е, разбира се, МВР със структурите, миграция, гранична полиция, разузнавателните служби. Да направим, включая с нашата експертиза, да предложим законодателни изменения в посока, която да може да гарантираме по-прецизно законодателство в наказателно-правната сфера. Колко дела е гледал районният съд в Бургас, свързани с мигрантите? Плашещо е, да. Плашеща е цифрата. От началото на годината към момента сме установили трафикирани над 1150 човека. 77 са трафикантите, които към момента са в кориците по нашите дела. Имаме 28 приключили с осъдителни присъди. По отношение на останалите имаме още мерки за неотклонение. Но имаме 365 разпитани свидетели и съдени лица, за които не знаем нито кои са, на каква възраст, което внася несигурност дори в елементи на правораздаването ни. Въпросните трафиканти какви са? Какво разказват в съдебните зали? Това хора, които са с криминални досиета, с криминално минало или са хора, които просто са притиснати от финансови затруднения? Трябва да ги разделим на две групи. По отношение на българските граждани и гражданите на Европейския съюз, може да проведем такова изследване и в хода на производствата да разберем каква е действителната им мотивация. Но чужденците, за които дори често няма преводачи, обикновено или запазват мълчание, или се стремат да приключат бързо производствата. И трябва да сработи. Злати, както разбрахме, статистиката и в съдебната зала в районен съд Бургас е плашеща. Благодаря ти, Десислава Генева. Изгледах